България може да нямаме най-високите водопади, нито най-пълноводните, но определено имаме едни от най-красивите. Днес ще минем през пещери и каньони, за да ви ги покажем. Тръгваме по ръба на пропастта и най-старата екопътека в държавата, за да стигнем до съкровището, което тези скали пазят. След това ще се потопим в екзотичната приказка на тези кристално сини води. Готови ли сте за пътешествие? Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес рано сутринта тръгваме през известния Теменски каньон. Крайната ни цел е един райски водопад, сгушен между стръмни скали, който се нарича Момин скок. Хубавото е, че в днешното видео не само крайната цел е интересна, но и самия път до нея. За да стигнем до приятното обаче, първо ще влезем в една от най-дълбоките пещери на България и ще разучим какви постройки има в нея. Пътешествието ни обаче няма да приключи до тук. След това се отправяме към най-известната каскада – Крушунските водопади. Останете до края, за да им се насладим заедно и се пригответе за един наистина вълнуващ епизод. Ако съдържанието, което правя за България, ви харесва, защо не се абонирате за канала? А ако искате да ме подкрепите, може да си вземете някои от книгите ми. Ще ви излезат някъде тук. А линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Пътешествието ни днес започва край село Емен, което се намира на около 20 км северозападно от Велико Търново. Пътищата в този регион са горе-долу добри и може да си оставите колата в самото начало на пътеката, която е на изхода на селото. Интересен факт е, че това е първата екопътека, създадена в България. Тя носи името Негованска и е кръстена на реката в подножието – Негованка. Още в самото начало на разходката ни стигаме до известната Еменска пещера, която между другото е една от най-дълбоките в България. Има бетонни стълби и парапет до нея, което не стои много естествено, но пък в крайна сметка улеснява достъпа. През годините хората са гледали гъби в нея, оставяли са да зрее сирене, крили са военна техника. И накрая става ресторант. Днес няма и помен от тези активности, освен, разбира се, останки от бетон и тухли по-навътре. Предполагам, ето това е било кухнята на ресторанта, чието стени все още стоят. Всичко, разбира се, е вече оглозгано, но впечатление ми направи колко много помещения е имало. Тък му очакваш да им видиш края, но във всяка следваща зала има нещо по-масивно. Как са го строили това тук, бе, човек? Тук виж, не. Така. Най-накрая стигаме и до най-голямата постройка. Това, скъпи приятели, е асансьорна шахта и Еменската пещера е единствената с такава в цяла България. Висока е около 15 метра. Навътре пещерата е дълга още над 3 км. Ние обаче излизаме и продължаваме с разходката си. Екопътеката върви успоредно на река Негованка, която в течение на хиляди години е образувала живописен каньон. В най-тясната му част водите преминават през водопада Момин скок, към който сме се запътили, и накрая се вливат в язовир Негованка. Общата дължина на каньона като геоложко формирование е 5 км и трябва да знаете, че всичко наоколо е защитена местност. Отвесните скали на места достигат до 90 метра и ако имате страх от височини, ви съветвам да вземете долната пътека, която минава покрай реката. Ние избрахме да минем през горната пътека, която ходи по самия ръб на скалите и трябва да знаете, че не е обезопасена. Гледките, които се разкриват обаче, си заслужават риска. Драги любители на природата,
Нужни са 100 години да се разгради тази мокра кърпичка, направена от полиестер. Моля, не замърсявайте природата с тях. Даже са сложили и пример. И наистина, когато пътувате, просто си съберите боклуците. С напредването си по пътеката ще забележите как стените се стесняват и се образува тесен процеп, в дъното на който преминава реката. По пътя към водопада има няколко площадки, които са изгнили и разпадащи се, което говори, че да, наистина е най-старата пътека в България, но и крайно неподдържана. След още малко ходене, изведнъж се оказваме в една много приятна горичка. Когато изберете пътеката по ръба на каньона, ще минете над водопада. Не се притеснявайте, не сте пропуснали някоя отбивка. Малко след него ще видите табела и две пътеки. Лявата е лесна, дясната е трудна. Ние избрахме трудната, защото предположихме, че е по-бърза. Оказа се обаче по-бавна, тъй като беше наистина много стръмна и постоянно трябваше да се придържаме към дърветата. Знам, че на камерата не си личи много, но всеки, който е ходил там, знае. Тук има няколко поколения зимни есенни листа. След 50 на метра сме вече съвсем близо до реката и времето си е казало тежката дума над съоръженията, изградени тук. Трябва да си признаем, че дори в липсващите тук-таме дъски има особен чар. След стръмното спускане и няколко промушвания между скалите, следва дървен мост, който е пред падане, но и заветната гледка. Водопадът Момин скок е наистина закътан и обграден от 3 страни с отвесни скали. Водите му падат в добре оформен полукръгъл вир, над който има заплашително надвесени козирки, оставени от хилядолетната ерозия. Самият водопад е висок 10 метра, което не е много, но при пълноводие си е доста силен и гръмогласен. Около вирчето е наистина като един скрит рай, точно като оазис измежду високи скали. Стигайки до тук, можем да кажем, че всички усилия се заслужават. Пътеката не е лесна към края и особено ако мъкнеш тежка техника, но успяхме. Името Момин скок идва от стара легенда за 3 моми, които бягали от турците. Те стигнали до прага на водопада и нямали друг избор, освен да скочат в неизвестното. Сплели косите си в една обща плитка и се хвърлили заедно в дълбокия вир. Повече никой не ги видял. Трогнати от съдбата им, хората в селото кръстили водопада на тях. През летните уикенди тук идват доста хора, които плуват в прохладните води и отделно има местенца за пикник, да запалиш огън, да изпечеш някоя друга мръвка и да събереш слънчеви лъчи, които се прокрадват между високите скали и дърветата. Много зависи през кои месеци идвате. През април и май е най-пълноводно, но пък водите може да са леко мътни. През лятото пък рискувате да няма много вода. Прекарахме около 1 час край водопада и е време да се отправяме обратно към колата, защото ни чака път до следващата дестинация. Погледнат от птичи поглед, каньонът е наистина страшно красиво творение на майката природа. Ако сте решили да го посетите, в селото има много приятни къщи за гости. Гарантирам ви, че разходката тук ще ви зареди и вдъхнови. Време обаче ние да се качваме в колата и да тръгваме към Крушунските водопади, които се намират на около 60 км. Пътят се взима за около час и не е от най-поддържаните, но пък за сметка на това е живописен. Хубавото е, че до самата забележителност има паркинг и е напълно облагородено. Това я прави перфектна за посещение с малки деца
или за хора, които не искат да се товарят много. Има изградена цяла улица и парк около нея, с места за посядане и пикник и потапяне в природата. Крушунските водопади са цяла каскада и се смятат от много за най-красивата забележителност на България. Нека ви покажа защо. За това място тук има вече толкова много информация, че направо не знам откъде да започна. Пък и е доста по-развито, отколкото си го спомням преди 10 години. Като цяло, мястото се е превърнало в туристическа атракция в пълния смисъл на думата. Басейни, ресторанти, къщи за гости. Направо ври. В началото на горичката има екопътека с неголямо изкачване и 2 маршрута, които по-късно се събират точно тук. Разположението на водопадите в Карстов район им е дало шанс да се превърнат в най-голямата каскада от този тип в България. Интересният синкав цвят на водата се дължи на варовиковите отлагания в скалите. Тя се спуска по малки тераси, като скачени съдове, и върви надолу, теглена от гравитацията. Водите извират от пещери, разположени в горната част, и минават през няколко по-високи водопада, сред които тайният и зеленият. Разбира се, по течението се образуват и малки езерца, в които цветът се насища още повече. Историята разказва, че през 13-14 век на това място тук са се заселили монаси и сихасти и сформирали Крушунската света обител. Следи от тяхното присъствие тук могат да се видят високо в скалите, където са дълбали своите килии. Аз съм бил тук през 2010 година и си спомням, че имаше нещо различно. Разпитах други туристи и те ми разказаха, че през 2015 година малко по-нагоре е имало срутване, в което са загинали 2 души. И това е наложило допълнителното обезопасяване и преустройка на някои пътеки. Сега, екопътеката има 2 кръга. Чрез единия може да зърнете прословутия Синвир, който е на всички снимки, щом се говори за Крушунските водопади, а през другия кръг ще стигнете до горната пещера. Той обаче ще ви подложи на леко изкачване. Под пещерата се намира тайнственият водопад, който крие изненада. Под тайнствения водопад има пещера, която може да зърнете само ако минете под водната завеса. Аз ще се пробвам. Реално, вътре е по-скоро дупка и няма нищо интересно. Не е голяма, не си заслужава особено. Качихме се обратно до пещерата, за да поизсъхне малко, а и защото исках да я разгледам. После се насочихме надолу. Тук обаче на Синия вир смея да твърда смело, че е най-живописното място от цялата разходка. Сами може да видите защо. Красивите каскади отвеждат водата към малкия вир, чието тюркоазен цвят зависи от много фактори. Ако дойдете в облачен ден, едва ли ще го доловите толкова, но при чиста вода и слънчеви лъчи ви чака истинска наслада за окото. Определено обаче, като кулминация на разходката, може да се счете 20-метровият водопад по-горе. Той се прокрадва измежду дърветата и в зависимост от пълноводието може да е наистина доста масивен и изключително красив. Точно пред него има изградено мостче, от което може да му се полюбувате, отдъхвайки си от изкачването. Продължавайки още нагоре, се стига и до пещерата, от която започва всичко. В нея не може да се влиза без специална екипировка, защото си е пълноводна. Някъде из нейните дебри извира водата, която захранва цялата каскада надолу. Тук водата е наистина най-чиста и прозрачна.
Като цяло, усещането, което крушунските водопади могат да оставят, е това на някой екзотичен хавайски остров. Разбира се, много зависи по кое време на годината ги посещавате, защото ако е през зимата, може да станете свидетели на по-буйната им същност. Иначе, като цяло тук с каквато и техника да се снима, не може да се замени с живото посещение. Наоколо има още много какво да се види, като например Деветашката пещера, за която също съм планирал епизод, но за сега нека се насладим на последните ни минути и гледки тук. Ако имате път към Ловешка област, не ги пропускайте в никакъв случай. Това е за днес, приятели. Надявам се епизодът да ви е харесал и ако е така, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Препоръчвам ви, ако имате време, да си направите едно пътуване до този край на България, защото всичко наоколо си струва да се види. Следващият път тръгваме за Северна България и ще ви покажа старите ни столици, Плиска и Преслав, по нов начин, с невероятен детайл. А до тогава не забравяйте да се абонирате за канала и да чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!